Здравейте! Българската скара е винаги част от нашето ежедневие и за най-хубавите семейни празници, както и за работния обяд. И, за съжаление, на повечето места неповторимото кюфте, кебабчето, се правят с много неща, които не трябва да бъдат част от рецептата. Сега, аз съм в село Кюлевче. Тук за първи път бях миналата година на празника на булгура, най-старата храна на нашата земя. И много харесах местните кюфтета, местната скара. Тя е от месо и се прави само и единствено в чифлик Кюлевче. Искам днес да ви покажа, надявам се, всички тънкости за прочутото българско кюфте и кебабче. Нека да влезем на място, където творят това нещо. Ето го мястото, само на 20 км от магистралата и в центъра на Кюлевче. Влизам, за да видите какво ще се случи. О, тук вече мирише така както трябва на нещо неповторимо, много вкусно. И сега ще ви запозная с един човек, който е талантлив. Той е майстор на скарата, технолог, продавач, когато се наложи, управител и всичко, което трябва, за да върви работата. Ето го Никола Стоянов. България, Кюлевче. Добър ден. Дал Бог добро. Че отново сте на нашето място, наша земя. Да. Шедьоврите тук не спират да се размножават. Имам предвид асортимента, който е толкова богат. Доста нови продукти, откакто от предния път, от миналия фестивал на Булгура. Може да ги пробваш, ако желаеш. Нетърпелив съм, затова съм дошъл. Какво да бъде? Ами от всичко по-малко. Добре, После ако ми хареса и по-много. с вратна овкусена пържолка. Тук има една пиличка. Изцяло съм съгласен, че свинския врат е най-хубавото. Каква визия. Това го връщаме тук. Едно кюфтенце да пробваш, искаш ли? Ами, иска ли питане? аз толкова ги величая тези кюфтета, че просто без тях... Добре де, аз много искам да покажем на нашите потребители как се прави истинското кюфте с месо, защото това за мен е много важно. Да не се изтрива паметта българска в кулинарията, така както на повечето места, за съжаление, вътре има соя и други неща. Той ги пише пшенични трици, да не изреждаме. Би ли споделил технологията, така че всеки, който пък иска, да може да си направи вкъщи кюфтенце? Естествено, че бих. За мен е чест. Винаги би го показал. Ако искаш, мога да влезем вътре в цеха. Искам. Само трябва да дам една престилка. Без престилка не става. Само видя къде беше. Заповядай. Благодаря. Натам се. Заповядайте в нашия цех. Днес ще ви покажем как правим кебабче. Това какво е сега? Това е масат, заточваме ножа с него, за да може месото без проблем да се нареже. Сега. И като бръснач го направи. На малко по-малки парченца трябва. Да, какво е месото? Перфектно българско месо. Озряло от кланицата. Още парченце. Тоест не може прасето, като го заколи баба дядо, да го... Ами не е хубаво, няма. Структурата е съвсем различна. И технологията се губи. Подочух охладено, това означава да е на каква температура е хубаво да се мели? По принцип на минимум 0 трябва да е. Да. Минимум. Най-добре, нали? Да. Почти замръзнало един вид. Почти, да. Това какво е, от коя част на месото? Това е плешка. Специално това е плешка. Ние в кебабчето използваме плешка, джован и малко сланинка. Да. Съотношение 60 на 40 долара. Така, сега ще ви покажем как мелим нашето кебабче. Това е джованчето. Това е плешка. А това е сланинката. Колко 5-10% добре ли да е сланината или? Толкова, да. Перфектно. Да не е много мазничко. Аз съм сигурен, че има значение от коя част е. Това е гръбна сланина. Тя е по-добра. Да. Иначе другата е много мека. Там се слага вече за кайми и полутлъсти и такива работи. Как се слага? За кайми. За кайма. По-мекичката е за кайма. Така, сега почваме на мен. Сега трябва да объркаме нашата смес. Може само да ми помогнеш? Да. Какво се иска? Така, сметни.
Така, сега трябва да сложим подправките. Тук слагаме кимион, черен пипер и сулчица. Така, пускаме машината. Каймата трябва да я объркаме добре за 15 минути. Сместа е готова. В момента вадим и прибираме да стои 24 часа в плюсова камера. Значи вече тази кайма озрява 24 часа и вече може да я сложим в пълначната машина да направим най-хубавите кебабчици. Така, видяхме как направихме кебабчето. Сега е ред да ви покажем как се прави кюфтие. Почваме да режем малко лук. А каймата същата ли е? Така, каймата е същата, също съотношение, само че се слагат малко по-различни подправки, лук и магданоз. И пак като умесим с подправките, оставяме да зрее. Това е технологичен закон, да. Винаги смеса трябва да престои 24 часа и на другия ден вече разграмяваме, както искаме. Разграмяваме, правим На кюфтиента. Различен грамаж, колкото иска човек, клиента. 100 може ли? Може и 100, може и 50, няма никакво значение. Като бях млад готвач, стария стандарт беше 50 грама, имаше 60 грамови кюфтета и оформяхме на ръка, не с машини, което е много по-лесно. Но много месене трябва на каймата. Това е в цял свят правило, когато имаме кайма за скара, без значение с каква форма я правим. Добре, и тук вече виждам, че си нарязал достатъчно кромит лук. Да. И зеленото е? Зеленото е магданоз. Магданоз се слага, да. Ами добре, значи като имаме вече смляно месо, да ни покажеш и другите подправки, добре, може би там трябва да към го... баркачката. Да. Така, сега. Тук слагаме лука и магданоза. Слагаме малко червен пипер и люто. Защото кюфтият има малко повече подправки от кебабчето. И тук слагаме малко чубърчка. Както при кебабчето, изчакваме сместа за кюфтето 24 часа да отлежи. Така, показахме вече как правим кебабче и кюфте. Сега бих искал да те поканя на един пикник на много хубаво място, да ти покажа нашите други продукти, които предлагаме. Това е овкусен врат без кост, това са овкусени бекончета, това другото са овкусени ребърца, това е шишче, а това са ребърца с друга марината. А в другото плато богато? Там са немелените работи, това е телешка наденица в колаген, това е ощипак, леко поръсен с люстичко отгоре, това си доброжанска наденичка, това е деликатес бул, вътре има кашкавал и кисела краставичка, много вкусно стана на скара. Това си не е бургера, това е телешкото кюфте, тук е едрокълца наденичка в колаген и добре познато на всички карначи. А веганско има ли? Веганско тук не. Не върви, не расте. Не. Предстои много вкусен пушеш завършек. Така, опа! Аз взема другото. Така, вече сме в Козлов дол.
Подготвили сме аз и моето семейство нашите продукти да дегустираш. Бързо ще свършат. Аз съм сигурен в това. Много спечен. Сега трябва да е леко розовичко вътре. Отвънка с приятен загар. Котенци. Нашата авторство кюфте. Всички са в занаята тук. Чифлик Кюлевче, всеки готви, пържи, пече, продава. А Да, продуктите сложим. само Да, при вас сложим. ли ги продавате? Да направим малко платена реклама. Значи продуктите ги продаваме в Варна, Добрич, Шумен регион. Има ги доста магазини. Ние ще оставим линк под Описанието сигурно. описанието. Да, няма и къде там да може да го намерите и да се свържете с нас и да пробвате качествена стока. Всеки път преоткривам нови вкусове и нотки и нюанси. Все едно за първи път го опитвам. Браво! Много хубаво, наистина. Господин Звездев, нашия специален гост. Така се живеем ние на село. Благодаря много за гостоприемството. Много ми се изказа, знам вашия суджук и видях, че много хора го харесаха на фестивала на Да. Болгура. Като за зиме, деца казва, да покажем една рецепта за суджук. Естествено, ще направим някаква рецепта. Да може повече хора да знаят как се прави. Да. От месо, от прясно месо, да не е някакви замразени полуфабрикати от... Нищо Полския не крием, всичко си е запас. натурално. Да. Добре, значи предстои да се видим след няколко месеца с тънкостите в правенето на истински суджук. Довиждане! До нови срещи! Чао, чао.